Събуди се за реалността. Нищо никога не върви по план в този проклет свят. Колкото по-дълго живееш, толкова повече ще осъзнаеш, че единствените неща, които наистина съществуват в тази реалност, са само болка, страдание и безсмислие. Слушай, а където и да погледнеш в този свят, където има светлина, там ще има и сенки. Докато съществува концепцията за победители, ще съществуват и победени. Егоистичното намерение да се запази мирът инициира войни, а омразата се ражда, за да защити любовта. Съществуват връзки, причинно-следствени отношения, които не могат да бъдат разделени. Искам да прекратя съдбата на този свят. Свят само на победители. Свят само на мир. Свят само на любов. Ще създам такъв свят. Аз съм призракът на Учиха. Защото в действителност тази реалност е ад.